Уважаеми колеги, добре дошли на традиционната среща на поколенията, която правим вече пета година по повод Деня на народните будители. Наши официални гости са старши експерт госпожа Светла Христова от регионално управление на образованието и госпожа Ани Иванова от отдел образование. Целта на тази среща е не аз да ви говоря, да си говорим помежду ни, но първо предлагам да минем официалната част, която ще започне с награждаване на госпожа Иванка Костова от Регионално управление на образованието Ловеч с плакет и грамота. Уважаема госпожо Костова, с особено вълнение, възторг и респект се обръщам към вас от името на Регионално управление на образованието град Ловеч и ви поздравявам, че е вашата 80 години. 80 години последователност и всеотдайност. Връчвайки ви почетният знак на Регионално управление на образованието на Министерство на образованието и науката, изразяваме нашата огромна признателност и благодарност към всичко, което сте дали от себе си и сте градили в началото, за силата да водите към бъдещето нашите деца. Приемете най-сърдечните пожелания за добро здраве, духовна устременост и стопещо удовлетворение. Запазете своята енергия и бодрост, за да посрещате новите предизвикателства на живота. Приемете най-сърдечните пожелания от името на госпожа Иваничка Боровска, началник на Регионално управление на образованието, от името на всички колеги от Регионално управление на образованието и лично от мое име, чест е за мен, като експерт за обучението в начален етап, да виждам моите начални учители в този вид със същата така всеотдайност и вдъхновение, да бъдат здрави, огромната нравствена сила, продължавайте да я носите и да вдъхновявате всички млади хора около вас. Честит юбилей! От името на регионално управление, от началника на регионално управление, доктор Иваничка Боровска, грамотата от регионално управление на образованието, на Иванка Костова за дългогодишна педагогическа практика и издигане престижа на образователните институции в община Троян, както и плакета на регионално управление на образованието, което заслужено ви го даваме с така пожелание да продължавате и да всеки предизвикате се в срещите на живота. Заповядайте грамотата и изключително много е оценено високо това, което сте дали и продължавате да давате на нашите деца и на моите. Благодаря ви. Ще помня само с плакета и за грамотата. Уважаеми гости, уважаеми колеги, много се вълнувам, защото в моя живот имало много вълнуващи моменти, но като този, сега, когато аз съм 80 години, е много вълнуващо. Има и други вълнуващи моменти, особено когато ми се дават неща, които показват, че ние през годините на творчески, педагогически труд сме дали нещо на децата си, наизвайвали сме фигури, създавали сме характери, раздавали сме се,
щом това е оценено, това за нас. С благодарност казвам на всички, които се обръщат към нас като педагози и ни дават това самочувствие, създават ни това самочувствие на учители, преуспяли през годините, които сме били с децата. За мен още по се радвам и още по-благодарна съм за това, че този момент се случи в училището, в което аз започнах педагогическия си стаж през далечната 1966-67 учебна година. Тогава тук разбрах, че моето призвание е учител. И се радвам, че отново съм тук, в това училище, отново на тази маса, на която съм стояла тогава като учител, отново с педагозите, пенсионери или действащи учители, много се радвам. Това за мен е хубав. Колкото слънчев е деня отвънка, толкова слънце и в душата ми. И се радвам, ако всички вашите сърца бъдат погрени от това слънце, което е вън. И пожелавам тази традиция, която вече я имаме, да продължи с години, и защото всеки учител заслужава това, което получаваме ние сега. Благодаря на всички. Благодаря ви. Специално ви. Благодаря. Получите поздравителен адрес от общината. Уважаема госпожо Костова, приемете най-искрените ми поздрави за повод вашия личен празник, навършването на 80 години. С целия си съзнателен и професионален път заслужихте признателността и уважението на поколения троянци. Пламъкът, който запалихте, остава да гори завинаги в сърцата на вашите възпитаници. Предадохте своя педагогически опит и любов към децата на по-младите учители. Вие сте вдъхновение и пример за тях. Малко са хората, които имат шанс да изминат толкова дълъг житейски път, да познават промените на различни епохи, да отгледат и възпитат деца и внуци, да съхранят положението на толкова много хора. На днешния празник ви отправям пожелания за много здраве, споделени ми го с любимите хора и още творчески успехи. Честит празник! Много Михайлова, кмет на общината. Благодаря на госпожа Михайлова и на целият състав на община. Благодаря. Колеги, за мен е чест и удоволствие да връча благодарствена правота за издигане престижа на образователната институция, на нашето училище Иван Хаджийски, на колегата директор Стефка Алашка. Очаквала чак такова уважение, макар че вие винаги сте били много внимателни и е наред с благодарността, която изказвам във връзка с уважението, което ви изразявате към нас, бившите учители. Искам да ви кажа, че вие сте инициаторите за моста между настоящото поколение и нас старите. Много ми се иска, така както разглеждайки част от сградата преди настоящата ни среща, видях светлина в класните стаи, нещо, което ми е липсвало в миналото.
видях много от мечтите, които дори в определени моменти са липсвали в нашето съзнание, вече реализирани. И това, вярвайте ми, ме прави не само радостна, горда, че след нас вървят такива добри учители. И като съм седнала до колегата, виждам насреща грамотата и върху нея, вярвайте, идва ми от радост да заплача, е името на Соня Пенчева. Наша ученичка, наша учителка. Но останах и погрешно с впечатление, че аз игнорирам всички останали. Напротив, радвам ми се. И само ще си позволя, от годините ние по-старите обичаме хъкъл да даваме, както казваше баба. Да, искаме се това, което много сте направили, много. Някак си да добива още повече гласност, да повдигне авторитета ви като много можещи и знаещи хора и да има повече детски гласове в сградата, защото така е професията, трябва да се доказва. И ако можем ние, възрастните, старите, отминалите вече в пътя, хора да помогнем с нещо, не се притеснявайте, повикайте ни понякога из многото приказки, които говорим и сега може би удължавам разговора ни, има и някоя и друга по-рационална идея. Освен това, може би това, което е правено, да се възстанови, да продължи като традиция, също не би било лошо. Успех ви желая от всички! И това, не по една паралелка. Тази година да са две, следващата три, да стане 1200, както ученици бяха и когато са възстанови. И тук, като удължение, ето го обличам се като Стайбанчев. Шишкова имаше като заместник директор в нашата училище един много хубав израз. Тя казваше, не е важно всичко само да го направим, хубаво е да го откоткояхаме. Да правете и това. Всички, боял си е. Да правете всичко възможно, със всички средства. И аз се надявам, че вие ще го направите. Успех ви желая. Уважаеми колеги, сред нас е и учителя стожер, госпожа Райна Михайлова. Госпожа Михайлова. Благодаря, колеги. Колегата Стоев, мой заместник Попешка, каза, дойде от Попешка, от 4 средни класа. А в Попешка бях от Бабен Лът, пак 4 средни класа, където учих 28 деца в един клас. Специалист. Да, 6 в първи, 6 във втори, 4, а сега ако има 28 деца в едно село, ще има училище от първи до 8, до 7 клас. Да. И дойде инспекторът Иван Балев на посещение. Той остана възхитен и ми казва, абе чудна работа, ходих във Варна на едно съвещание и спах от троянски момчета, там са студенти. И те викат, абе колегите викат, бивни троянци не идват и на лекции, а получават и шестици. Те казали, ние сме учили в среди класове и там са на научили да работим самостоятелно с учебник. Те са старите методи на работа. Но така е, самостоятелна работа. Сменяш, преди ния клас имаш четене, разказа за Таня, каже им, сега ще го прочетете, ще го разделите на
части, ще озаглавите, ще запишете в тетрадката. Аз отивам при другите, имат математика. Ти пък много помниш. Върна, почвам да ги изпитвам. Гладко четат всичко, ама се изучиха. Да са похвалили кои съм учени? Да, ги няма. Похвали се. Сега този стар човек, ако са ни похвалили, кукули се похвалили. Ами те са доктори, офицери, инженери, много са, няма да ми справя. Само ще спомена, защото е тук един от тях. Аз сега в момента забравих. В момента, когато казвам забавя, помниш ли? Ама знаеш ли пък гонишки, какво ми казва? Госпожо, знаеш, че като дойде по нас да му правя забити и ми вика, аз те помня от Бабелна, Райна Михайлова, все тепта дигаше, когато дойде аз на посещение. Колеги, ще ви дам възможност за неформален разговор, след като ви приключим цялата. За мен е чест благодарствена грамота да връча и на госпожа Мария Шишкова, заместник директор по образователната институция. Мили приятели, много ми е скъпо, много ми е емоционално, влизайки в тази къща, жълта голяма, избухват спомени от младостта ми, когато аз не бях учителка, изградена още, и влизайки в това голямо училище, за мен бяха учители, от които се учих Анка Шошкова, Тодора Данчева, и други, и трети. И вкъщи някъде още си пазя една голяма червена тетрадка, в която ходихме на посещение и си водихме. И трябваше всеки срок да имаме по 40 и няколко посещения. И ако я бях донесла, щях да открия някой урок на Райна Михайлова, в който съм писала колко е старателна, как добре се е подготвила урок. И така нататък, и така нататък. 8 години бях тук, но това бяха най-хубавите ми, най-ценните ми, защото аз проходих като учител тук и си така тайничко мечтаях дали ще стана някога като Анка Шошкова или като Бакарджиев, който беше толкова прецизен в часовете си, или пък Тодора Данчева, която имаше организация на съвременния учителски и ученически труд. Тя държеше в единия край на чина да е подреден бележника, химикалката, по време на час да не се отваря чантата, да не се бърка, да не се разсева. Учила съм се от всички. Не искам да изпадам, но много ми е свидно, много ми е скъпо. Стефана беше ужасен локомотив. Да. Тя просто пълна с идеи и не, давай, и влак, и какво? Двора пълен с деца, инициативи колкото искате. Утре на ветрина, хоро, играем. Сега говорят, че в Ямбол, видиш ли, открили, ще правят гимнастика сутрин. Ние едно време го правихме. Пък Соня, аз съм учила ехе и на Шава бяхме на лагер. И толкова много спомени. Много ви благодаря, ще ви дадем възможност след малко. Окей, благодаря ви много. Много благодаря. Добре, че ви избрали. Позволи да наруша координацията е да връча грамота на госпожа Бранка Саева, защото знам, че е предстои посещение по медицински причини, да не изпуснете тържество. Започнах тук, при двете госпожи, госпожа Шишкова, и завърших тук. И 31 дни чудовни повече. Благодарствена грамота за издигане престижа на образователната институция връчвам и на госпожа Ивана Шкаджийска. Всички възрители сме
помагала, махала и децата ни. Благодаря. Извънъжка, ако обичаш, обърне грамота. Какво да кажеш? Да, днес. Това е моето училище. На моите родители, на моите деца. И носи името на моя чичо. Аз нося в себе си една много голяма болка. Мислих не да я споделя, но няма да го направя, защото в момента не е благодаря. Благодаря ви. Правите много хубави неща. Аз съм била няколко години корепетитор на елитни пионерски хорно училище Иван Рожински. Нещо невероятно. Нещо невероятно. Да. Не знам дали имате снимки. Аз имам само една цветарска снимка. Но нямам други спомени, освен мислите и емоциите в така моята душа и моето сърце. Само две думи. Учила ми е червена пена. Говоря за далечната 53-та година до 60-та. И прогимназия. Една солидна жена, респектираща учениците и носеща тяхната любов. Класен ръководител ми е бил от Добродан. Пенчо Кожутаров. Пенчо Кожутаров, в момента забравихте Кожутаров. Фин човек, интелигентен човек, тих, скромен. Господин Иван Генков, за него няма да говоря. Дори си спомням как като млад учител играеше волейбол в двора на училището. Благодаря ви. Много чувства, много вълнение, много памет и много спомен. Благодаря ви. Благодаря ви на грамота. Връчвам се на госпожа Павлина Попралякова. Благодаря ти. Заповядай. Много. Сега, аз не си не знам какво да кажа. Което ми е много важен, само да има. Няма за никога говоря много. Всичко, което чух, може да кажа, че малко съм го продължила. Учила съм тук децата ми, внука ми е учил тук с ученики на Христо и много бих искала това, което каза госпожа Лашка, аз каквото можеше да направя, да покажа какво е направено това училище, защото не се заслужава, не може да бъдам скрито. Това е комично. Благодаря се на грамота за издигане престижа на образователната институция. Имам честа да връча на господин Петър Стоев. С моите момче. Петър и Николай с моите момче. Благодаря. Аз благодаря. Уважаеми колеги, аз съм благодарен, че съм в този миг тук и израснах като учител. Между тези две госпожи и последната госпожа за мен, Денчева. Имал съм леки мигове на докосване с госпожа Христова в кората. Специализирал съм се дипломна квалификация в паралелката след класове по-пишка. И благодаря, че тук е на колегите и колежките. Доскоро бях тук, че сме стъпили на едни основи, които вие развивате, както казаха колежките, да много се радвам за тази светлина и светли предмет. Благодаря. Аз благодаря, колеги. Вие сте корените на миналото, но ние сме кривете на бъдещето. Затова използвам тържествения акт, за да отдам дължимото уважение и на силният екип, с който работя в момента и хората, без които не бих постигнала нищо от това, което виждате в момента в училище. На първо място искам да изкажа моята огромна благодарност на човека, който ме подкрепя ежедневно,
моят заместник директор, господин Марек Марков. Колеги, аз ще се спестя речите. Чували сте моите речи много пъти, пък и надявам се още малко време да ги слушате. И сега ми член не прага на вечерието на Деня на народните будители. Искам да изкажа моите благодарности към главния счетоводител на училището, без който, вярвайте ми, нищо не би могло да се случи. Съвсем наскоро, вероятно, ще отбележим 80 годишнина и на госпожа Дица Симеонова. Така че за мен е удоволствие да ти връча едно благодарствено писмо. Ти показваш, че човек може много години напред да се реализира в нашата професия. Моята учителка, госпожа Богдана Илиева. Благодаря. Ще имате щастие на всички да получите грамота от вашата великолепна учителка, ученичка и директор в момента. Само да се здрави, ще получим. Стъпиш на раменете на гиганти и да гледаш бъдещето като по-добре. Явно е, че има колеги, които работят в момента, но аз все пак ще спомена, че благодарствено писмо ще получи и госпожа Бонка Минкова. Може да благодаря на господин Диан Станчев, който строива това училище. Той се занимава с строителните дейности, освен с история и география. Браво на ги! Банкова.
Колеги, съм това официалната част на събитието завърши. Заповядайте на почерка, неформален разговор. Смятам, че имаме какво да се кажем. Добре, благодаря.